Такава е сделката! О, тук съм! Най-сетне съм тук! Вижте това място. Перфектно, спокойно, порядъчно, чисто. Трябва да те поздравя, Форд. Знаеш как да разчистваш твоя... Какво? С брат ми сме като две капки вода. Разменим ли си дрехите, никой не ни различава. Добре дошъл в ума ми. Как не можа да се усетиш? Стенли Пайнс. Какво? Сделката опада! Но какво? Не! О, да! Свършено е с теб, Бил. Ще бъдеш изтрит с спомено пистолет. Хитро, а? Ти, глупак, такъв не осъзнаваш ли, че унищожаваш и твоя ум? Така или иначе не го използвах много. Пусни ме да изляза, пусни ме намал! Защо не се получава? Хей, погледни ме! Обърни се и ме погледни еднооки, демоне! Ти си умен, но направи една фатална грешка. Забърка се с семейството ми. Допускаш грешка, ще ти дам каквото поискаш: пари, слава, богатство, безгранична сила, твоя собствена галактика, моля ти, не! Какво става с мен? Не, защо? Не, чакай! Стенли! Май все пак ме бива в нещо. Gravity Falls.